Рано сготви баба Мара, зеленчукова отвара. Че е внучката и болна, киха, кашля недоволна. Бабинка ще се погрижи, внучката да се раздвижи. Много скоро, що му пита, супичката лековита, че е болна ще забрави, на крака ще се изправи. Пак ще скача и лодее и на воля ще се смее. Знае баба резултата от отварата призната. С нея вече от години цари близки и роднини. Ако някой боледува, баба Мара го лекува. Супичката, щом направи, скоро всички пак са здрави.